беше му забравя. Здравейте, хора. И добре дошли. С веселата компания. Еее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 ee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 e
Разговор ще се записва. Много забавно е това съобщение. Ама само звук или с картина? И с картина, ама вие не се виждате на картината. Виждате само вашите виртуални аватари. Аз исках да попитам един въпрос един известен влогер. Лили изглежда горе-долу така и в реалния живот. Да. С тръни. Доста е трънливо. Мисъл, като харатите. Значи, като исках да включат тази фраза в твоя филм, защо ти не ми позволи? Защото нямаше никаква логика. Беше забавно. И на всички много им хареса, само те ме ти хареса. Да. Защо има цветя там, където не ми трябват? Гран срещу Лукс и Кейт на бота. Лили ще се изправи срещу Бранд. Не да ги изчакаме, тя са появите, направо да им влезе. А, защо? Може с два флаша да им влезе. Не, с флаша, нека са правим на Луди малко да минат по-напред и тогава им влизаме. Те малко в гръб да са правили. А, какво има на шапките са на тия миньони? Да, ще имат ти миньони. Заради полупартито. Сигурно. Имам... Ама те спомагат на Джангория, сигурно. Чакай. Тръгваме ли на Кейтлин? Ими я. Давай. Аз съм месец тук. Бутам кулът. Искаме човек... ми плаша. Добре. Абе, ти знаеш, че... Какво? Ами аз си смених руните преди първото такова, ама сам и останал Игнайта. Май съм си сменил руните. И че ако имаш Игнайта, беше го плеснал, бе. Не ми беше в рейнджи, иначе мисик. Ама виж, сега пръска ми цвърка. Не, проблема е, че да носим и руните за... А, да, Бранда е на топ. Губи фарм. Е, имаш демеш, добре си. Да. Ще пинявам ли Бранда на топ? Пенк! Това всичко ще зависи от това доколко Лукса е добра. Не е стало. И сега с Кейт не се оправям, ама. От двете ли е рикоширили само от едната? Ми двете ги удари, май. Сега знам какво си мислят хората в коментарите. Андро, защо играеш най-лесното ADC? Или що не се научиш да фармиш? Аре, горе-долу фарма вече. Горе-долу. Бой, Игнайт нещо? Ко стана, бе? Ако искаш. Ей, мали аз иска да ги сложа, ама нещо не сложи. Ай се тая. За малко Бранда да изгори. Андрей без да иска се е сложил правилния самонастел за ADC. Не. Лошо. За малко и аз изгора. Той доста повече те пари, отколкото си мен. Ами защо той се пълни толкова с кръв? Бенг! Не е честно. То слух, така ще му скоча е сега. Ай, се появя. Това какво беше са? Някой тъпотия. Мисля, че без диска натиснат D. Сигурно. Апа типа не можа да я фърнеш. Всъщност, не е натиснала D, ами F, което е по-правилния случай. Но мен на F ми е Ignite, а път D ми е за да...
Flash. Fuck като Flash. Толкова ли е трудно? По-далече ти от клавиатурата, човек. Точно, по-трудно мога да мислиш бе да искаш. Е, да, ма като ти потрябва, по-добре да мога да го натиснеш. Иначе да, понякога си флашвам без причина, но много рядко се случва. О, така е. Аааа, хвана ме, човек! Андрус, това беше много мъжки писък. Да, да. Всъщност си беше доста мъжки. Това като съм пред с какъв герой игре. Много обичам да съм... Ясно же там, ме. А, така. Какво да си? Да съм мапа и да трябва да бутам кула. Това е много дълъг процес. Пусни си от твоите гадинки. О, идва. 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 Кой? Бранда ли? При нас. Ни далето, човек. Ама сега е да реч към тебе. Само, че там е и мастера. Виж готова, мастере. На бара, на гара. Там е нашия приятел Любо, Любо Месаря. Сега, то слух, мисля да му скоча. Шит. Заради това е хубаво да имам. Аре бе! Правиш бе? Какво правиш бе? Лакум гъс. Умри от минение сега. Сега ще пусна кю. Те пак няма. Нищо няма ми пусне. Значи не дей да бъдеш лакум гъс, молец. Няма ли някой джунглър да я убие тая, бе? Ние джунглър имаме ли в тая игра, бе? Бати фри кила изпусна. Major down to ground control. Ма всъщност я изтървах, човек, можех да я убия. Реално. Верно ли? Да, да, обаче с риск така ли иначе да умреш. Така или иначе. Ще убиеш един, а другия ще убие тебе. Е безмислено. Еми не е толкова безмислено, защото така се охранвам. Това е. Така охранваш и тя. Това е че да го няма. Там вече. Ако си играл шах, кон за кон, същата работа. Важното е да не е кон за кокошка. То как има хил пак бе? А той си взел сумати пошенки. Добър сапор ще си сложа пинк лард в това. Да. СС. Аз то имам някаква тъпня на главата. Ти ли си направил убийството? Да. Заради това, защото имаме Гарен. Гарен ти е взел мерника в момента. Защото... Оу, сакъм. Да. Да, който е нанесъл последното убийство, а в нашето случай е единствено. И то от саппорта. Не единствено, бе. Три на едно. А, извинявам се. Е, тогава не знам. Ти за какъв се мислиш, бе, Андре? За човек, който няма и едно убийство. О, добре. Това рикошет е доста тролски. Абе, Андрю, шо играеш най-лесното, адеце? Що да е най-лесното? Кейтлина е също много лесна. Кейтлина в момента е много ОП. Глупости. Верно ли? Според мен, да. Ами аз откакто тук капаните са тегави. Да, ама за сметка на това е доста... Не, според мен не. Виж как не сме да се приближи обаче. Моето най-ОП е Мис Форч. И що мислиш така? Ими, просто е... Тоя пач в момента и последните пачове. Ние тук си се самоубиваме двама. Ето виж, ама гледай сега, тя в края на играта ще е охранена. Тоест не в края на си... Да не, ама е бранда. Пак е... Пифти, пифти. Да, ама... Важното е ти да си охранен. Мисля, не е важно накрая кой ще дали ще спечени играта, важното е резултатът от тебе са. Така ли? Не. Ама... Така принципно разсъждават всички... хора в... Прямо веско. Димичка, отивам да си играем ГЕС на компютър. Добре. Тук нямам тълта, така работа. Така ли? Да. Идва отзад. Наистина? Идиха, не видиш. Мога ли да е просто? Не, аз съм в момента, че ми да празнуват.
въобще не... Добре, бе. Тя пак плаща. Дай, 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 дай. Тя и тъс плаща. Ех, че тъпя, ма. Ай, бе, че чудеса стават, бе, дей, бе. О-о-о, това беше много близо. Ну, как ги изтървахме пак? Нещо. Е, да, бе, все пак напред. Нямам варто за там, обаче. Аз варам. Ма тя ни дари ту. Ай, Бран, дай СС. Вижда ли то рекова? Изчезна, значи само тъсе. Бран, дай СС ли? Не, то е на топ. Кой ти е на мида, бебс? Никой. Що ли не говори? Отиде да пока. Отиде да си пускам и огнята, човек. Човек, тя чака 8 месеца да изключат ми огнята. What the fuck? Ей, Коса, имаш си мяги. Да. И сега какво ще трябва да звъниш на човека да му кажеш да ми има? Да. Опа, внимателно. О, да, видях. Добре, че тая е тъпа. Да. Аре, бавя ги. Хубаво, че Лук се опитва да ти пуснеш титра. Да, нали? А, виж къде е това. Да, убиха ни Ларда, убиха ни Ларда. Аз сега ще сложа пак. Не, реално, тук е сериозно, са решили да ни обсаждат, човек. Ама какво? Какво по дяволите? Пу, как няма ултимат са. Аз имам обаче. За всеки случай. Танк на кулата ли бе? Браво. Never trust burn. И направих още едно убийство? Ти ли направи убийство? Едно. Еми, май аз си бях две убийства, така че май сега това последното пак ти си го направил. Ей, ти направи едно сега? Не, аз си бях две. Виж, че съм две, но... Нищо не съм направил. Дали ако зира може повече цветя да прави? А, whatever. Нещо, поне имам много лардове. Е, поне го сапорта ми ще се охрани. Кефи ме, че мога да иска да му убия, убива. Ето виж, али ли прино ще се охрани? Не. Ими... Да. Малко е спорно, защото... Ето тя вече е три убийства. Аз умирам, но моите цветя го доубиват. Което е позитивно. А с пасива си убиваш ли някой? Какъв ми е пасива? С... Да, да ставаш на Гюрлюк. Е, тя точно това ти каза, че се стрелят. Не, той има преди за тест, дед ги плейса на земята. Не, вече го няма това, дето стрелям последно. А, няма ли? Е, че да. Кое? Няма. А какво е? Не знам, още не съм я играл много. А ти играеш герой, който не знаеш кого е пасива. Ето пасивите, кой ги гледаме ми ти се? То това е най-важното бе. Ти да ме питаш сега на Miss Fortune какъв точно ни е пасива. Неки сърчица слага като стреля. Така, значи цветята и... Има 30% повече кръв. Мастъра идва. Кой е жестен като? Къде си бе? Мастъре. Не, не, не. Нямате миняни бе, гайс. What the fuck are you doing? Реално да, наистина цветята имат повече. Виж го тоя. Ясното бие гарена, което е добре. Което е невъзможно. Да, принципно. Явно това ясно е много тев. Но той е 5-0. Мастер е майстер в гръб ли да влезе? Кой иска да направи този човек? А. Ти ще ме да фарми. Е, този път може да го убия. Major Tom.
бъде, казах, един апроприят SS. А мастера какво прави там, при положение че... Поред мен, ако искаме да ги убием, трябва леко да ще дръпнем назад, защото така... Да, ама на кода е трябва още няколко удара. Да, бутайте колата с... Не, мен ме притеснява, че сега като дойде време за мидлейна, реално Лили и Ясо ще са по-охранени от мен. Не, това винаги се те така. Реално не хванах Лукс, иначе щях да я убия с ултимат. Не можах да я хвана в ефекта. Тя не е от най-умните тая обаче. Все пак е по-умна от Кейтлин. Ми се струва. Ние само се самоубиваме с това от него. Тя, ама сега ще... Но не като идиоти! Там че миналия път не можаха да му вкарам. Ние просто нямах кулдаун на част нещата, то ми издебна. Но е доста идиотска игра, трябва да признам. Да. Цели по колата. Оооо! Хилнах. Добре. А, как направих дабл кил, бе, аз бях... Е, аз не разбрах, ама добре. Е, бях сложил Ignite, ама мерси се пак. Браво за Ignite. А този мастър... Антака. Тя е, умрях веднъж. Ма виж. А ние с Бранда малко сме... така... подобни герои, бих казал. Герои за мит. Бранда леко те води. Обаче. Да, защото веднъж ме уби. И с фарм. На 10 фарм повече. Браво. Няма. И как си? Еми, дойде Нидалит. Какво да направя? Те, той затова ти се остави малко, защото очакваше Нидалит да бъде. Не, че Лукса... Аха. Деш на много нас рани. Да, ама не мога да ги убивам. Ама аз мога. То какво се му уби? А, какво става сега? Те дали ще ни дойдат от някъде според тебе? Аз съм завардил. Да, ама то не е много... Какво правиш, бе? Сега ще ти послат някакъв ул. Абе, та, дали има ултимат на Кейтлин? Аз ще го спра, ако има. Аз бутам втора кула тук. А! Направете, бъде, оцеля по някакъв матари. Тя няма никакъв демидж. Тръгвай си. Тя не може да фарми, като ги пушваме. Помощ! Дамас! Е, бягай да е! Айде, че стана мид, оям синьо. А, червено. Всички на мид. Само не искам да се притесняваш. Бийте го сега тоя бран. Ох, тъпия ясно за убийството. А, това тук да бери зад нас. Това е тъпи, чак. Виждате ли цветята ми какво правят? Аз нали съм градинар? Браво, бе.
Не. Четин къде? Ето я. О, добре. О! Няма да умри. Можете и не. Ясно можах. А ти кам, че Жайра е тегъл в момента? Възможно. И аз си фармим на бота, а? Виждеш ли? Еми тя знам, защото... Да, поне да го... Черекът да пушват кулата после. Да го доизбутаме, викаш. Е, тази ни дарето идва зад нас. Фок. Няма откъде да бе. Оп. А, гарен ли? Ова тук е. И в крайна сметка не иска да че хъбава тимата за един човек само. Нищо, а, не дали отзад. По-известно като ни дарят. Аз че имам към синьот, моля никой да не ми достига. Защо ми го взе? Абе, ме ти сти... Реколна ми. Да. Бъч Кети няма грам денч. О-о! О-о! Върки, че ми направи доста стабилен демидж. Аре да се бегаме. За малко. О, ясно, чакай. Той се справи. Даже нямаше нужда в мултимат. Той е 27-9. Аз мастър не ме кефи изобщо обаче. Нашия мастър ли? Да. Еми да, той е малко слаб, ама за смет му в другите го. Те имат две афъкът. От другия бър? Така пише. И кои са те? Не знам. Някои, които са отказали да играят, защото всички си бяха... Гарен е за АФК, ама Гарен преди малко игра. Значи те са рейч, които не ли? Ега? На толкова скилът не е добре, имат два... Далекобойни лута. Няма ли някой хил? Шит. Еми нямам хил. Аз ще репорт на мастър. Що? Ами не беше мъртъл. Това ми беше първото умиране. Да... От кула. Както съм много добър, ама... Не ме гангна на ми. Той нас... А, гангна ми веднъж. Ма сега чак пък да го рефортиш. Ми реално може и да загубиме. Ако те бяха тръгнали да губиме, ще се заздене. Ми сега хипотетично губим. Само няма да загубваме. Как те помря. Уф! Де го ясно също умря под тъпнете. Как умря, бе? Мисички... И аз как умрях. Гледай го.
Защо Лук са мацели с шилд? Мастера си фарми. Са верно, че не е ранките, но... А него му е скучно игра. Айде, Антро, ето пробвай ми барона бронт. Не искам да взема червеното. Айде, взема да взема. Ай, ти докато дойдеш, аз ще го взема. Хи-хи-хи, айде барон. Бебс, ние докато вземем барона, те ще изнесат играта. Особено аз, ако трябва да посвам. Бебс, това беше тъпа идея. Хайде да умрем на барона. Не. Точно, това ще стане по дяволите. Междувременно метис. Това е най-добър приятел. Въпреки че идеята е супер тъпа. Да. Я хайде, хайде. Де и метис как уби Бран, човек. Абе, къде е Бран, бе? А сайрата е готина. А, така.